Певски от известно време провежда една линия, че Доган е нашият почетен председател, той е слава и държава, той е най-велик, непрекъснато му се правят четки за на Ахмед Доган, колко го обичат и колко те винаги ще му бъдат верни. И в същото време Певски продължава да провежда една политика, която е противоречаща на това, което той казва. В момента, в деня, в който каза, че няма конфликт с Доган, в същия този ден той, Певски, отстрани Джейхан Ибрямов, който е един от най-близките хора на Доган и който е заместник-председател на ДПС. Той от една страна говори, ние Доган го обичаме, ние Доган го уважаваме, ние за Доган ще се грижим. Той е на почетната дъска, както беше по времето на Соца, но толкова. Той, всъщност, Певски иска да ни покаже, че Доган повече няма място в правенето на политика. Той е останал само като място, като човек за почести. Да. Да, това е основен въпрос. Това противопоставяме. Тоест, значи, започваме с това, че конфликт между Доган и Певски има. И този конфликт, от началото действията на Певски бяха едностранни, той действаше, той чистеше, той направи така, че Филийски Осменове да си подаде оставка. Може би да попитаме дали Филийски Осменове, Деребей. Той отстрани Рамадан Аталай, той отстрани Айсел Руфат, той отстрани Джейхан Ибрямов. Аз не виждам и Джейхан Ибрямов за Деребей ли го смятаме? Той действаше, Доган мълчеше. И изведнъж Доган натисна педалите и каза, ще гласуваме против правителството. Всъщност аргументите му бяха, в началото аз си мислих, че те са просто измислени аргументи, но после си дадох сметка, че става дума за нещо по-дълбоко. Той каза, не може да се отива и да се подкрепя една партия, без предварително да има някакви преговори, да има уточнявания, да има съгласие за съвместни политики. Просто казваш, отиваме и толкова са. От тогава конфликт е открит. Пита се този конфликт няма ли сега да бъде потушен във връзка с това, че има изборите, и като конфликтът раздвоява хората и безспорно ще доведе до отлив в избирателното тяло, в електорат. Доган събра, и то само определени хора, тези, които може да се смятат, че са негови верни поддръжници. И това беше стъпка. И сега ние чакаме, за да разберем точно как стоят нещата, тъй като и вашите зрители, вашите слушатели, които се интересуват. И зрители също, те са и зрители. Има и зрители, имате и зрители. Значи, към тях, това, което бих им казал, че нещата са в движение, нещата са в процес. Имаме динамика. И ето, например, съществен елемент е очакваното обращение, което Доган беше анонсирано, че ще направи. Тогава ще си дадем сметка, всъщност, ще има ли затишие, примирие, или ще се върви напред към разрешаване на конфликта, така да кажем. В парламентарната група Певски има мнозинство, това е сигурно. Аз към тези 17 депутата, които гласувах от парламентарната група, все пак трябва да прибавим и Рамадан Аталай и Сел Руфат, защото те също са депутати и са още от ДПС. Но тук той има мнозинство. Той има мнозинство сред областните управители, сред областните председателите на областните съвети. Онези, които, голяма част от които той е назначавал. Той има мнозинство в ЦОП, в така наречено Централно оперативно бюро. Много вероятно е да има мнозинство и в Централния съвет. Но въпросът е, и според мен това е силата на Доган, че така да се каже, активните поддръжници и активните симпатизанти на ДПС са много повече, отколкото тези номенклатурни, би ги нарекал, органи. Централно оперативно бюро и Централен съвет и парламентарна група.
Тоест, на ниво общини, на ниво обикновени поддръжници на ДПС, Доган, вероятно, може би има предимство. Има нещо, което Певски като че ли не може да разбере. Би било добре да го разбере. Ние винаги сме, аз лично винаги съм споделял идеята, че в резултати на такива идеи, начина на мислене на Доган, но той насочи партията към прекалено свързване с бизнеса, при което реално тя се превърна в пример за олигархична партия. Олигархизъм няма само в ДПС, има във всички партии, но в ДПС е най-очевидно. Връзката между Движението за права и свободи и корпорацията Мултигруп на времето беше видима от всички. И там е силата на Доган, според мен. Доган имаше много близки отношения с шефа на Мултигруп, Илия Павлов, и беше обичайно на митинги на ДПС, на президиума, на трибуната, да бъде Илия Павлов, председателя на Мултигруп, да се получават поздравления от МГ, в лице, виждал съм това да го прави Стоян Денчев, който сега е в този институт. Така че тези връзки бяха много силни и много важни, и по този начин действително Движението за права и свободи вкара в себе си бизнеса, вътре влязоха парите, и той се превърна в Движението се превърна в олигархична партия. От друга страна, самият начин на конструкция на Движението за права и свободи в много голяма степен имитира конструкцията на комунистическата партия от преди промените. Имате Централно оперативно бюро, както в... Това е конструкция, която и на други места се среща. Има колективни дела. Има някакъв колективен живот. И отгоре е този, който командва. Този, чиято дума не може да бъде нарушена. Първия. Тогава беше Тодор Живков в ДПС, Ахмед Доган. Но имаше колективни тела. Имаше чувство за общност. И има чувство за общност. И това чувство за общност се е запазило. Перски не можа да разбере това. Колективното тяло на ДПС той не можа да го види. Да го види и още не го вижда. А то съществува, и това е силата на Доган. Подхода на Перски не е към ДПС като към партия, а като към фирма. Във фирмата какво става? Всички са назначени от шефа, ако особено еднолична фирмата, то шефа назначава всички, те му се подчиняват, ако не му се подчиняват, той може да ги уволни. Певски има в джоба си два силни коза. Парите и апарат. Те са в ръцете на Ахмед Доган. Там е на Певски, извинявайте. На Певски силата е в парите и в апарата, платения апарат, онези, които получават, които са на заплата в ДПС. Там той е силен. Това е неговата сила.